Аз съм Ерик. Аз съм Светослава. Аз съм Стоян. Аз съм Виктория. Аз съм Веселин. Аз съм Деница и това е нашата група, нашия отбор The Basement от Варна. Танцуваме хип-хоп. Като цяло тренираме от 3 дена заедно и подготвихме цялото нещо за около 15 часа. Много енергия. Didn't think I rap, bitch, I flow like boom, boom, back. Bitch, I come from, but you never move back. Look into my room, get a view, look at my past. Got that, got weed, got jack, got cheese, had that, got Jimmy, got slash, got shoes, got hat. Got full of things on, Kiki, got mad. Walked on the red carpet like kiss my ass, you bitch. I wanna rock to you, I wanna get you low so we can do something wrong. I wanna rock to you. Ей, така сте най-хубави. И така като цяло, пожелавам ви успех и ви казвам да. Благодаря. Като танц, виждам, че всичко е научено, но не ви е стигнало времето, както се казва, всички детайли да направите. Обаче ви казвам да. Благодаря. Казвам ви да. Аз също мисля, че сте много добри. Ако порепетирате още малко, ще станете наистина страхотни. Имате 4 да, продължавате. Благодаря. Успех и успех.